Аз имам, но просто исках да видя дали ще ме услужиш. Цигарата винаги е била проблем. Кога да пушим, до кога ще пушим, къде да пушим, полезна ли е, вредна ли е. Аз ще ви покажа как се пуши цигара от различните възрастни мъже и една жена. И поуката докъде води тютюнопушенето. Как се пуши цигара от мъж на 12 години. Петре, какво е това, дето ти ми подсъгот? Къде? Под пълта, добре. Паднах в прах. 18 годишен, недобре възпитан младеж. Хулиган. Аз ще се позабавя. 19 годишна девойка. Мацка. Орче. Бадемче. Казахте да не си играеш на работа. 29 годишен нервен мъж. И 96 годишен мъж подобен на старец. И поуката, докъде води тютюнопушенето.